Това е денят започва в четвъртък сутрин. Добро утро, гледате сутрешния блок на Българската национална телевизия. Моето име е Даниил Михайлов. Тема, която от няколко дни ангажира вниманието ни, законопроект за създаване на автомобилна камера, предложен от ГЕРБ, Обединените патриоти и Воля, предизвика протести на превозвачи, които заплашват днес автобусите в цялата страна да спрат за час и половина, ако законът не бъде оттеглен. Представители на превозвачите вчера се срещнаха с парламентарни групи и получиха пълна подкрепа от БСП и частична от Обединените патриоти. Темата продължаваме в студиото с Магдалена Милтенова от Браншови съюз за стопанска инициатива в транспорта и Миролюб Столарски от Асоциацията на сдруженията в автомобилния транспорт. Здравейте и на двамата. Здравейте. Аргументите за и против... Да почнем с дамата, госпожо Милтенова. Какво ви притеснява законопроект? Ами аз първо ще ви помоля да направя едно уточнение. Вчерашната среща показа и стана ясно, че вносители на законопроекта всъщност са представители на бранша, Сдружението БАСАТ, Сдружението на международните превозвачи и в частност КРИП. Не знам точно кой е участвал в писването от КРИП на законопроекта, но това беше заявено вчера от господин Кръстю Кръстев, че всъщност инициативата за създаването на този законопроект е тяхна, включително и запазването на името Българска автомобилна камера в търговския регистър на името на господин Столарски. Името на КРИП. От името на КРИП е запазено това име. Това се е случило обаче доста преди идеята да стане факт. Да, защото идеята беше много преди да се създаде този закон, беше идеята да се създаде такава камера, която да може да защитава интересите на българските превозвачи. И след като се почна да се работи за закон, КРИП продължи да помага в изграждането на този закон и да създаде този закон, да помогне за създаването му. Но искам да уточня едно нещо. Вие преди малко казахте превозвачите. Много ви моля, първо, не всички превозвачи ще протестират. И до там ще стигнем. Дайте не, първо защото от сутринта точно това. Искам да кажа, че 2000 автобуса не са малко. Не, от кои са тия 2000? Ще, ви кажа, ще стигнем и до там. Дайте да започнем първо да видим откъде тръгва не, в проблема. Значи, вижте, може ли да помоля да бъдем конкретни, защото е много момент, важно... Да, конкретни по автогарите в момента плащате хората да стачкуват, иначе ще ли да им пратите данъчни проверки. Това, ако не е нещо, което е точно за това искаме да се създаде тази камера. Да не се плашат и да не ръководят пет фирми, да ръководят целия бранш и да се представят пред целия бранш. А аз искам да видя къде ще ги изкарате тия 2000 автобуса. Защото лесно мога да кажете 2000, 10 000, 20 000 автобуса. Защото добре, вие ще си говорим времето, за отнемате времето, което нещо, е ценно и важно, колко... за да чуят нашите хора, да чуят... Вашите лъжи непрекъсто се ще ви помоля да внимавате какво говорите, не, защото ви, все пак да квалифицирате вие неща, вчера, които не мисля, бива. Че вие вчера казахте, че ние подвеждаме превозвачите с нашите декларации, с тия хора, които подкрепиха този закон, точно за 3 дена. И тези хора са три пъти по-вече от вашето сдружение. Господин Столарски, в България има 17 000 фирми. Вие представлявате по статистика на КРИП. Във всички сдружения се представляват 700 фирми. Това изнесохте като информация на вчерашната среща. Да, така, защото ние даваме реално. Следователно, 16 300 фирми са против вашия законопроект. Защо смятате, може ли че да са против? Ами ви обяснете как вие направихте статистика. Те са за, не са против. Аз па ви казвам, че са за. Как направихте проучването? Нали ви казвам, а вие как го направихте? Вие как го обяснете, направихте? Обяснете, значи тези хора не членуват никъде. Вие как го направихте това проучване, че всичките са против? Много аз ви моля, казвам, освен, че сме колеги... Да, освен, че сме колеги, но много не обичам... Да, много моля да се изслушваме и да говорим конкретно да за закона. Това, че сте дама, да пускате лъжи, както вчера в комисията по транспорт. Продължавате да говорите неща, които не бива да говорите. Да, и това ще бъде записано. 16 300 хипотетично. Хипотетично не членуват никъде. 16 300 имате срещу проекта. Това, което ние реално имаме като подкрепа срещу законопроекта, аз това, което ще кажа, че 17 000 са фирмите, които са общо в транспортния сектор. От тях 1500 са фирмите в автобусния транспорт. В автобусния транспорт хората се страхуват, че ще бъдат непредставени. Тук говорим за един наистина лобистки закон, което стана ясно, че вносителите не са ГЕРБ, патриотите и Воля.
Вносителите са всъщност КРИП и две сдружения в транспорта. Тоест, в транспорта има 27 сдружения. Подкрепят. Имате грешка. Вие току-що казахте, че законът е вписан заедно с вас и с КРИП. Не е ли вярно, че вие сте го писали закона в Асеновград? Не е вярно. Когато го разбрахме, че се работи законно, ние го подкрепяме. И на вас няколко пъти ви е пускано да си кажете мнението. Напротив, и това е доказано, това мога да го докажа. Добрашовия съюз за стопанска инициатива никога не е получавал писмо, с което да бъде... Как не ви е неудобно да говорите това по... Не ми е неудобно и това може да се докаже. Ще помоля господин Станислав Иванов да представи уведомителното писмо до нашия Брашовия съюз, с което е поискано. Не, господин Станислав Иванов лично ви го казвам на общи срещи и е молил да ви се дадат. Всичките ни общи срещи сме заявили, че не желаем такава камера в този вид. Да, защото... Категорично сме го заявили на всяка една среща до настоящия момент. Що не предложихте и друг начин? Вие защо настоявате камерата да бъде обща? Обяснете на колегите от бранша, защо да бъде обща? Чакайте, защо? Вие ето тук пак казвате неистини. Защо? Тази камера е обща, но с две. В управителния съвет е разделена на две. Значи това, което вие говорите, не е истина. Как да не? Ето ви значи, вижте, прочета. Така няма как да се случи. Нека да сложим и някакви правила. Ето ви прочетете. Знам, че изглежда много телевизионно. Прочетете го е това нещо тук. Не, аз също не съм дошла, за да се надвиквам, господин Стоянски. Прочетете го, съдете само за малко. Много телевизионно изглежда. Сигурен съм, че след дебата ще има заглавия Искри в ефира и така нататък. Ето искам обаче... Прочетете, не понеже да говорим кой говори наистина. Подчертаното, това е проекто закона. Понеже хората не ни разбират, вие сте представители на бранша. Именно, за това просто дайте време, в което аз да говоря, господин Стоярски, да не влизаме в дебат. Не, прочете така нещо преди да... Приема кодекс на професионалната етика. Управителният съвет се състои от нечетен брой членове, разпределени в два състава за превоз на пътници и за превоз на товари. И управителният съвет избира от своя състав председател и двама заместни председатели за срок от 4 години. Така, на хората пак не е ясно. Мога ли сега аз да обясня с прости думи какво се случва? Можете. Внася се един законопроект, който изцяло лобистки, както вчера разбрахме и както всъщност абсолютно всички бяха категорично застанали за тази позиция, че КРИБ, БАСАТ и Международното сдружение на превозвачите, представителите на тези три сдружения категорично бяха застанали за позицията, че те са част от вносителите и изготвящи проекта за закон. Това беше казано вчера. Мотивите на законопроекта вчера не бяха защитени от нито един народен представител, бяха защитени от представителите на тези сдружения. Но да минем по същество. Да не ангажираме хората, защото на нашите колеги наистина не им е ясно, да не говорим на хората какво се случва. Какво се случва с този законопроект? Създаваме една хибридна структура между държавна администрация и между частна администрация. Тоест, министъра на транспорта ще бъде председател на контролния съвет, който, забележете, на фона на 17 000 фирми, ще бъде от 4 човека. Този контролен съвет ще се председателства от министъра на транспорта, но той няма да има решаващ глас, а ще има съвещателен глас и това го пише в законопроекта. Ако искате, мога да го изчета дословно. Няма нужда. Оттам нататъка, какво се случва с управлението? Общото събрание е това, което трябва да избере управителния съвет и контролния съвет. Само че общото събрание, избирайки и тези хора, няма право след това да свика извънредно събрание. Извънредното събрание ще се свиква само от управителния или от контролния съвет. Тоест, или по закон, както е. Никъде не пише по закон, господин Стоянски. Това е записано в... Моля да не ме прекъсвате, след това ще имате време да го обясните. Които никой не може да ги нарушава. Вие сте ги нарушили в този законопроект. Че има начини на свикване на общото събрание. Вие сте ги нарушили. Не сме ги нарушили. Знаете ли къде е проблема? Проблемът е, че в момента има едни 16 000 фирми, които не членуват никъде. В момента се опитваме да вкараме в едно русло тия хора с задължителен закон, като в едно време в ТЕК е ЗС-то по комунистическо време, да ги накараме да плащат един членски внос, защото хората много елементарно могат да си направят сметка, умножете 16 000 или 17 000 фирми по 100 лева на месец членски внос и направете анализ. Сега още една, какви още средства една лъжа. За там. Още една лъжа, говорим, господин Стоянски. Нека да добре сега вие говорите. Имам право аз да говоря. Какво ще се случи с този членски внос? Първо искам да кажа, че това е абсолютно лъжа, че е по 100 лева на месец. Тоест, казвате, че по 1200 лева на фирма на година. Устава решава колко време, колко ще бъде уставния капитал или колко ще бъде членския внос на определеното сдружение. Това го решава устава. Но на вас ви стана неприятно, защото вие не може да участвате в управлението на такава или се притеснявате, че вие сте представители на 100% от бранша, така беше изказано от ваша страна.
Ние какво казахме? Че ще бъде и сме съгласни тази камера да има при положение, че се направи учредително събрание, което призове всички 17 000 фирми в зала Армеец, имаме за радост, имаме такава зала, в зала Армеец, които да си кажат кои хора ще влезат и кои ще защитават. Вие ги събирате задължително. Разбирате ли къде е проблема? Че вие ги карате на сила тия хора да дойдат на това учредително събрание. Да дойде. Ма как не го карате? Вие законопроекта казвате, членуването е задължително. За да упражняваш професията, значи, членуването е задължително. Да, как защото... който иска? Вас какво ви... Как който иска? Да. Значи задължително защо... ли ще бъде членуването или не? Само да ви кажа защо е задължително. Защото в този устав се създава един кодекс, който кодекс трябва да го, всички да се спазват в България, всички превозвачи. А по кой закон за вие разлика, хората за разлика от вас, много от тия фирми, 16 000 или където вие казвате, те искат да работят по правилата. А някои от вашите фирми не искат да работят. Не, вие как не я обяснете тогава, как точно с кой текст в законопроекта вие ще преустановите нелоялната конкуренция? Кой текст в законопроекта преустановява? С предложение към министра на транспорта, като кажем, че еди коя си фирма е нелоялна конкуренция. Ето тук обаче. С предложение казвам. Как една конкурентна фирма... Дайте да се уточним. Добре, кажете ми, как една конкурентна фирма ще стои зад едно решение дали да бъде даден лиценз на друга фирма, сега, която е... момент. Първото това нещо не седи конкурентна фирма, а седи експерти, които ще го решават това нещо. Които ще бъдат назначени от конкурентната фирма. Няма да бъдат назначени от конкурентната. А от кого ще бъдат назначени? От камерата. От камерата, ама да. Ама камерата от какво е създадена? Ама чакайте, от защо сме... Камерата има 15 000 члена. Те избират управителния съвет. Тези членове ще... Вижте сега, не дейте да спекулирате. Вие сте записали, че тези членове няма да имат представителство. Да, прощавайте. Извинявайте, да. Слушам. Този управителен съвет се избира от действително от 100% от превозвачите, а не от 5 фирми, които вие ги представлявате в момента. И този управителен съвет избира най-достойните, ще избере най-достойните превозвачи, които да са доказали, че са в лоялно отношение с другите превозвачи. Вие ме попитахте въпроса как една конкурентна фирма. Аз ви казвам, а как една фирма работи половин година вземе парите на хората, след това я затвори, ликвидира я, пусне в ликвидация, същия собственик отваря втора фирма. А това не е ли отговорност на държавата? Защо трябва да се прехвърля в частни ръце? Вижте, това е отговорност на държавата, но при този капацитет, който има, насякъде вие знаете капацитета, административния капацитет, във всяко едно министерство, не говоря в... Да предложим на министъра, на правителството, да предложим да ви назначи за министър, да правите нещата. Не. Не, не, ще го предложим. Ще го предложим. Вие явно искате да бъдете министър, защото вие постоянно обиждате държавата, как тя е некомпетентна и не може да работи. Да съм министър. Като няма най-добро, и вие знаете вашия бранш, телевизионния, вие знаете ли кои са лоялните и кои са редовните при вас журналисти? Хората, които нормално мислят и хората, които търсят само жълтата преса. Да, но при нас няма другарски съд, който определя дали един журналист да бъде при вас си, другия начин на работата, при нас е друг начин. Значи това нещо стане вие не може, в един бранш, ще стане във всичките. Разбирате ли? Значи нещо подобно категорично не може да се случва. Само едно нещо да кажа, което колегите в страната най-вероятно не знаят. И тези, които са се подписали върху вашия списък, най-вероятно не знаят. И след това вие ще отговорите кои сдружения членуват при вас, а не аз. Сега, тук е записано. Превозвачът е длъжен да върне в камерата в срок от един месец всяко заверено копие на лиценза на общността или удостоверение за обществен превоз на моторно превозно средство на пътници или товари, с което не упражнява превозна дейност. Какво означава това? Ако вие един месец не упражнявате превозна дейност, вие сте длъжен да си върнете копие. Да. Значи, чакайте. Не, чакайте. До един месец трябва да го върне. До един месец. Чакайте малко, господин Товарски, ние имаме случайен превод в страната, не подвеждам. Имаме хора, които по 3 месеца зимния период не работят, защото работят само в летния период. Ако не отговаря на условията, отгоре по-нагоре пише. Къде пише, ако не отговаря на условията? Не дейте, значи закон е лобистки и изписан по начин, по който чете дявола, както чете Евангелието. Закона вкарва правила и вие сте против тия правила. Не е коректно спрямо колегите. Няма как да вкарваме правила на сила. Защо искаме, както вие казвате, ако до един месец не го върне насякъде, даже и по европейското законодателство, една фирма, която не отговаря на изискванията, които са за издаване на лиценза, тя е длъжна да върне копието си, защото тя може да продължи да работи
с това копие на лиценза, без вече да има лиценз. Само че вие не сте записали това, господин Столарски. Вие сте записали с което не упражнява превозна дейност, не което не отговаря на изискванията. Което не отговаря на превозна дейност. Аз чета, значи не ми казвайте по-нагоре. Аз чета точни текстове. Като дявола Евангелието. Вие четете като дявола Евангелието. Значи не може да четете един малък отказ от едно... Искате да кажете, че това, което аз го чета, ние трябва да го интерпретираме по някакъв начин. Не, защо трябва да го интерпретираме? Кажете ми за тези обвинения, че сега корупцията ще се прехвърли от държавната администрация в една частна структура. Как само ще стане това? Естествено, че ще се прехвърли. Да, казвам го и го твърдя, защото какво се случва? В момента господин Столарски преди малко пак каза, че министерството не е в състояние да си върши работата, няма капацитет. Не съм го казал това. Казах, че няма капацитет. Няма капацитет. Това казвам, че не си върши работа. В мотивите на законопроекта е записано, че това министерство е неефективно и в него има съмнителни практики по отношение на издаването на лицензии. Тоест, под съмнителни практики всеки нормален човек в България разбира корупция. Не, в момента, не е така. Значи, в момента, един човек в тази държава до момента не е казал ние как ще се справим с проблема с съмнителните практики в администрацията. Прехвърляме това нещо там. Няма ви смете да видим какво е съмнителна практика. Чудно, защо някои хора под съмнителна практика разбират, че е корупцията само. Нали? Чудно защо. Аз мога да ще ви кажа... Какво е? Примерно. Съмнителна практика е това. На едно место или на един адрес да са регистрирани 160 фирми. За вас не е ли съмнителна практика? Как са направени и как са регистрирани тия 160 фирми? По закон имат право. Никой не отрича. Господин Суарски, Министерството на транспорта не регистрира фирмите. Има право. Говоря регистриране за транспортни фирми. Ма регистрирането за транспортни фирми и даване на лиценз, госпожо. Да. Даването на лиценз става с... разрешение на Министерството на транспорта. Но и корупцията е част от тези практики. Моля? Факт. Но и корупцията е част от тези практики. Понеже имаме една минута, ето го следващия гост и чака да приключим. Затова... Нека да завършим с това какво ги чака пътниците днес. Това, което днес ще се случи, по последните данни от снощи, защото правихме една справка по отношение на автобусите, които ще протестират, в кои градове. След 9:30 ще имаме и останалите градове, но за момента мога да кажа. Това са Хасково, Кърджали, Силистра, Ямбол, Пазарджик, Перник, Варна, Благоевград, Търговище, Петрич, Добрич, Сандански, Пловдив, Карлово, Монтана, Лом, Вършец, Берковица. От Пловдив за София автобусите, които тръгват. Автобусите, които тръгват от София до Бургас, Пловдив, Слънчев бряг, Поморие, Варна, Добрич, Испери, Хумуртак, Дулово, Търново, Търговище, Шумен. От София до Бургас, Търново, Търговище, аз няма да стъчкувам. Вие не стъчкувайте, ние ще стъчкуваме. Значи? Ние не сме обявили. Ние стъчкуваме всичките. Само да кажа, обявили сме, че стъчкуват всички представители на сдруженията, които ние представляваме. Наши членове, които са против тази камера. Не, вие казвате, че всички превозвачи стъчкуват. Ние казваме превозвачите, всички превозвачи стъчкуват. Няма да стъчкувате, само вие да ви кажа. Да ви кажа, че поки други няма да стъчкувате. Ако, защото плашите хората и с плашене не може тия хора да ги държите. Не е коректно това, което правите по отношение на колегите. Напротив, не е коректно. Няма как да задължите хората да членуват задължително. Никой никога не е плашил. Които няма да протестират, че ще им дадат данъчни проверки. Извинявайте, това не е коректно. Господин Столарски говори откровени неистини в ефир. Колкото това не е истина. Колкото това не е истина, което вие го казахте, че не е истина в парламента. Така, че, комисията, нали? Вие сама казахте, че не е истина и че ги подвеждаме. Господин Столарски, нали? Но даже нямахте доблестта да кажете да извинявайте. Нали? Благодаря ви. Разговорът стана като Русия-Саудитска Арабия, първия матч в световното. Обаче трябва да се стигне до някакъв консенсус. Не знам дали двете страни ще успеете да го само постигнете. Само ако ми дадете една минутка преди... Съжалявам, че отнемам от времето на госта. Но ние вчера направихме предложение към вносителя на законопроекта и към народните представители да изтеглят законопроекта, да ни дадат срок до 15 юли, в който срок
ние да си представим предложение как точно виждаме създаването на организация в автомобилния транспорт, в частност автобусни превози. Получихте ли гаранция, че това ще не, се случи? Не, не сме получили. Напротив, беше ни отказано, като казаха, че няма да изтеглят законопроекта. Ние имаме ясна представа. Браншовите организации, които се обединихме около това, че трябва да не се случва този законопроект, защото той е вреден както за нас, така за обществото, защото сега таксите се увеличават три пъти за превозвачите, веднъж членски внос, веднъж такса към камерата за подготвяне на документите за лиценз, веднъж към министъра на транспорта. Това отива директно при потребителите на услугата като цена. Нали, така може, че при цялото ми уважение, което се случва... Да знам, господин Йорданов, една минута можем ли да им дадем финална? Да, казва да. Така, първо ето още една неистина. Таксите, които са за министъра на транспорта и сега се плащат. Таксите, които са за лицензирането и сега се плащат. Членския внос никой не го знае колко, защото това ще го определи общото събрание. Това никой не може да каже. И това никога не може да повлияе на превозите, както те го казват, че ще се увеличат превози, цената на превозите. Това е абсолютно невярно. Да, ще бъде труден консенсус. Благодаря ви на двамата, че бяхте гости в Денят започва. Тема транспорт. И внимавайте, ако днес пътувате след два следобед. Сега за сигурност. Може ли да пратите данъчна проверка?